Добър ден на всички. Казвам се Иван Генков и съм управляващ съдружник на кантора Генков и партньори с седалище в град София. Адвокат съм към Софийска адвокатска колегия и съм тук по покана си да осъществя една импровизирана практическа по-скоро лекция относно стъпки за стартиране на бизнес, а именно юридическата страна на въпроса. Сега, в началото бих искал да уточним някои основни понятия, които предполагам за вас ще бъдат интересни, преди да започнем с самата регистрация на търговски дружества, както и на еднолични търговци. За да изясним понятията, общо взето би трябвало да започнем с това какво представлява търговеца по смисъла на търговския закон въобще като понятие. Преди да започна обаче бих искал да ви съобщя, че на уеб страницата на Стартап ще бъде качена наша презентация, в която може да намерите, при желание разбира се, информация за всичките стъпки, така както вие сме ги преценили да ги опишем за вас, възможно най-достъпно, практически реализуемо, за необходими документи, заявления, заплащане на държавни такси, обнародване в държавен вестник стъпки, следващи една след друга, както и понятия, касаещи съответните дружества. Така че тази информация ще имате качена на сайта на Стартап. И така да започнем с понятието търговец. По смисъла на Търговския закон, визирано в член 1 и не случайно. Това е член 1, който започва въобще самия закон, тъй като това е изключително важно. Всеки един да знае, когато започва собствен бизнес, за стартиране на търговски дружества и учредяване на еднолични търговци, какво представлява всъщност търговец като понятие по смисъл на самия закон, тъй като може би някои от вас не правят тази разлика между физически и юридически лица и търговци, тъй като това са понятия, които са свързани взаимно, но не се припокриват, т.е. не са тъждествени. И така, търговец по смисъла на Търговския закон, това е всяко лице, което по занятие упражнява една от следните видове дейности. А именно, те са изброени в 17-18 точки от Търговския закон. Аз ще ги маркирам някои от тях, като например продажба на стоки, на вещи, на услуги, в първоначален преработен вид, комисионерство, брокерство, търговия с ценни книжа и редица други, които са изчерпателно изброени. Които са изчерпателно изброени в този първи член. Така, към търговците се числят и така наречените търговски дружества, както и кооперациите, с изключение на ЖСК, така наречени, жилищно-строителни кооперации. Така. Има обаче от тази дефиниция има и изключение, а именно, независимо от статута им на физически лица, които биха могли да бъдат търговци, т.е. да упражняват търговска дейност по смисъла на закона, не се приравняват на понятието търговец физически лица, упражняващи свободни професии. Като такива ще визирам нотариусите и разбира се, ние адвокатите упражняваме свободни професии също не се числим към квалификацията на това понятие търговец. Към това изключението от това понятие, търговци не се включват и физически лица, които се занимават с земеделие, извършват селскостопанска дейност. Но пък от друга страна, като търговец, по смисъл на закона се приравнява и всяко лице, независимо от своята дейност, която осъществява, дейността му да е толкова голяма и толкова сравнително сложна
от гледна точка на воденето на счетоводство и неговата необходимост, така че да е необходимо да води счетоводство, да води търговски книги и тогава физическото лице се приравнява и такова физическо лице се приравнява с качеството търговец. Така. И след като в общи линии изяснихме, предполагам, какво е понятието търговец, започваме с така наречените търговски дружества. Търговските дружества по смисъла на Търговския закон са няколко различни вида, но преди това бих искал да се спра на така нареченият едноличен търговец, който по смисъла на закона държа да отбележа не е търговско дружество. Тоест, разграничава се от така наречените капиталови дружества, които всъщност са търговски дружества. Едноличен търговец означава следното като понятие. Всяко физическо дееспособно лице с местожителство на територията на Република България може да регистрира едноличен търговец. Тоест, ограниченията от следващите дружества, на които ще стане за въпрос всъщност търговските дружества, е, че едноличен търговец може да притежава само физическо лице. Юридически лица не могат да притежават еднолични търговци. Има и едно друго изключително важно нещо като информация, което бих искал да ви кажа, е, че съществува ограничение по отношение на регистрацията на еднолични търговци. Тоест, едно физическо лице може да регистрира само един едноличен търговец. Няма право физическо лице да регистрира повече от един такъв. Като той може да го прехвърля. Няма ограничение за прехвърляне на еднолични търговци, но пак приобретателя, т.е. купувача на този едноличен търговец, не трябва към момента на прехвърлянето на предприятието на същия търговец, когато той ще го придобие, да притежава друг такъв. В противен случай това е нарушение на закона и сделката може да бъде обявена за нищожна. Така. Уточняваме, значи, че физическо лице само може да регистрира едноличен търговец и той трябва да бъде с местожителство на територията на страната. Други изключително важен момент. Възниква веднага, предполагам във вас въпроса, добре, чужди граждани като физически лица могат ли да регистрират еднолични търговци? Отговорът е да, могат чужди граждани физически лица да регистрират еднолични търговци в страната, но само ако имат постоянно пребиваване. Постоянното пребиваване в страната се регламентира съобразно закона за чужденците в Република България и се издава от съответните органи на Министерството на вътрешните работи. Съобразно този закон. Това означава, че всяко едно физическо лице, български или чужд гражданин, маха на тъждествеността, нали, едното трябва да има местожителство, другото да е с постоянна регистрация, може да регистрира едноличен търговец. Другото съществено нещо, че едноличен търговец, тъй като не е търговско дружество, следователно не е капиталово такова, и се отъждествява с физическото лице. Това е изключително важен момент, тъй като ако сте решили всеки един от вас да започне самостоятелен бизнес, нали, след завършването, дори по време на вашето следване, моя съвет практически лично към вас, нали, независимо, че това е най-ефтината като финансово изражение форма за осъществяване на някаква търговска дейност, е да не използвате едноличните търговци. Тоест, ако ще правите някакъв бизнес, така най-общо казано, регистрирайте фирми, търговски дружества, тъй като едноличните търговци не са подходящи за мен лично. Нали, все пак говорим, че лекцията и информацията, която ще ви дам в този един час, с който разполагаме, не е академична, а е практическа, черпана от нашия опит като адвокати с много фирми, които са минали през нас и така нататък. Проблема при едноличните търговци е, че осъществявайки едноличен търговец с физическото лице, за евентуални задължения, които могат да възникнат в бъдеще, а именно регистрирате едноличен търговец, няма никакъв проблем, всичко е розово в началото, започвате вашия бизнес, сключвате неподходящия договор, обаче идва момент, в който ще сключите някъде може да стане проблем, договор, който вие не може да изпълните по обективни или субективни причини.
няма значение коя ще бъде причината за вашето неизпълнение. Това означава, че вие веднага ставате длъжник на трето лице, независимо дали е физическо или някакво търговско дружество. Което обаче веднага означава следното. Вземанията и претенцията, която това трето лице ще насочи към вашия едноличен търговец, ще бъде насочен и към вас, конкретно като физическо лице, за събиране на своето вземане. Това означава обаче, че доходи придобити има специфични закони, нали? Изключаем само търговския закон, с който няма да се ограничим в този момент, тъй като нещата не са толкова едностранчиви и да върват в една посока. Така наречения по семейен кодекс, нали, семейна имуществена общност, а именно всичко придобито по време на брака става семейна общност с съпругата или съпруга на съответното лице. Тъй като едноличен търговец се отъждествява с физическото лице, нали, сами трябва да си дадете отговора, че веднага една втора притежава съпругата, респективно съпруга на всички доходи, банкови сметки, след това активи на дружеството. Но това не е най-страшното в този случай. Страшното е, че ако за бъдеще се появят задължения на този едноличен търговец, проблемите за вас ще дойдат като физическо лице. Дори да имате имущества придобити по време на ваш брак, на името на съпругата ви, когато те са придобити по време на брак и те ще подлежат на принудително изпълнение. Тоест, всеки един ищец, всеки един кредитор на вашия едноличен търговец може да изпълнява и спрямо имущества придобити по време на вашия брак, които са семейно общо заедно с съответния съпруг или съпруг. Така че аз лично не ви препоръчвам да регистрирате еднолични търговци, независимо от най-евтината процедура и съответно най-елементарната. За самото прекратяване, ако щете в последствие, т.е. едноличен търговец може да бъде прекратен по един изключително бърз и улеснен начин, но проблемите, които може да ви създаде същия този едноличен търговец, са значително големи в сравнение с проблемите, които може да ви създадат капиталови дружества. Така, все пак, нали, едноличен търговец, да споменем няколко думи, задължително в едноличен търговец следва да бъде включено собственото и фамилното или бащиното име на притежателя на същия, т.е. на физическото лице, което ще го учредява. Адрес на регистрация, предмет на дейност. Така, бих искал, между другото, да направим едно уточнение. До 1 януари 2008 година, т.е. до края на тази година, все още еднолични търговци, търговски дружества се регистрират по съществуващия към момента и разбира се изпълнява търговски закон. От 1 януари 2008 година регистрацията на търговските дружества, както и едноличните търговци, ще бъде подчинена на друг закон, именно така наречения закон за търговски регистр. Което води до една значителна промяна на самата процедура, на лицата, които ще извършат регистрацията. Дават се нови възможности, именно регистриране по електронен път, не само в писмен вид, както е до сега и към момента действащия търговски закон. Но пък за мен лично това ще доведе до, особено в първите няколко месеца, до огромна колизия между адвокатите, каквито сме ние най-вече, тъй като ние се занимаваме пряко с тази дейност, и длъжностните лица по регистрация към агенция по вписването. Тъй като до сега и все още, нали, както уточнихме към момента до края на годината, регистрация се извършва от така наречените фирмени съдии. Това са съдии, които се занимават в фирмено отделение към съответните окръжни съдилища, и всеки, който иска да регистрира фирма, по седалището и адреса на управление, което си е избрал, трябва в съответния окръжен съд да регистрира фирмата. Тези съдии са с изключително дългогодишен опит, видяли са изключително много неща и въпреки това някой път има новости в търговския закон, по-скоро за нашето право като практика, именно сливане на компании, вливания, разделяния, това, което е характерно примерно за щатите. И за щатското право в България все още изключително рядко се прилага
преобразуване на дружества и се оказва, че дори някои пререгистрации са изключително затруднени, тъй като понеже липсва практика. Имаме трудности с съдиите, има трудности с адвокатите, нали, които не са го правили това нещо и се получават големи пропуски, оставане без движение, така да се каже, с съответни резолюции и се стават проблеми с самите регистрации. Представям си какво ще бъде от 1 януари 2008, когато тези хора няма да бъдат съдии, те ще бъдат длъжностни лица, пак с юридическо образование, нали, подчертавам, но хора, които не са имали този опит с тези фирми, с сложни преобразувания и такива неща. Просто за сега всички тръпнем в очакване да видим какво ще стане, тъй като това нещо трябваше да е факт доста преди 1 януари 2008, но по някакви причини това не се случи. Сега вече всички са убедени, че от 1 януари регистрация ще извършва по новия ред, а именно по закона за търговския регистр. Регистрацията на еднолични търговци, както и на търговските дружества, се извършва винаги в 100% от случаите с подаване на заявление. Значи заявлението е основният документ, по който всеки един, независимо дали в момента е съдията от фирмено отделение, дали след 1 януари ще бъде длъжностното лице към агенцията по вписвания, ще гледа изключително много това заявление, което се попълва по образец. Тоест, вече всичките тези регистрации ще се извършат по образец, утвърден по закона, ще го има качен, предполагам, вече и на сайтове, достъпен за всички, т.е. информацията е публична. Тя не е специализирана информация, всеки може да прави справки, да ходи в фирмения регистър, т.е. вече търговски, за да извършва справки, да гледа документи и така нататък. Така че заявленията, независимо дали регистрирате дружество с ограничена отговорност, дали регистрирате акционерно дружество, командит, едноличен търговец, за всяко едно има заявление, което е изключително подробно като образец. Друго нещо, което трябва да уточним, е характерно за всичките тези дружества, както и за едноличните търговци, че всички документи трябва да бъдат на български език. От влизането на България като член на Европейския съюз, обаче се направи една промяна, която гласи, че документите могат да бъдат и на един от официално приетите в Европейския съюз езици. Тоест, няма пречка чуждестранни физически или юридически лица да регистрират фирма в България на съответния език, официално приет в Европейския съюз. Само, разбира се, винаги има скоби след такива неща. Документите трябва да бъдат преведени на български език от авторизиран така наречения заклет преводач. Заклетия преводач е преводач, който има договор с съответна фирма, която пък на своя страна има договор с Министерството на външните работи за извършване на дейност по превод и легализация и е представил така наречена деклетна декларация, която се съхранява в Министерството на външните работи и дирекция консулски отношения. Която деклетна декларация, той декларира, че се подписва по този начин, декларира, представя се дипломата, за да бъде удостоверено, че той е компетентен да превежда на съответен език и по този начин всичко се нарежда. Така че уточняваме документите на български език, но няма пречка да бъдат и на някакъв от официалните европейски езици, но винаги с така наречения авторизиран превод на български език. Така, за едноличен търговец ви казах, много е важно да запомните, че едноличен търговец отговаря с цялото си имущество, което ще рече, че физическото лице отговаря с него. Изключително проста процедура за регистрация. Към това заявление, което се прилага по образец, се прилагат на следващото място нотариално заверен образец от подписа на лицето, което е собственик. Ако той ще бъде и управител на същия едноличен търговец, тъй като няма ограничение, собственикът да си назначи управител на едноличен търговец, който да бъде различно от него физическо лице, пак подчертавам. Нотариална заверка на спесименен подпис и една изключително важна декларация по Търговския закон, а именно лицето, което ще представлява едноличен търговец, декларира, че не е обявяван в несъстоятелност. Не е невъзстановен в несъстоятелност, не е осъждано за банкрут. Тази декларация, това заявление и спесименен подпис са документите, които ви трябва да регистрирате един едноличен търговец. Като държа да отбележа, че за разлика от търговските дружества, едноличен търговец не се обнародва държавен вестник и таксата по регистрация, записана в търговския регистр е 35 лева. 35 лева, а такса за заявление за запазване на фирма е 50.
Запазване на фирма означава следното. Фирмата всъщност за търговските дружества и за едноличния търговец е наименованието, под което търговецът ще упражнява своята дейност. Това всъщност разтълкувано представлява понятието фирма. Нали, фирма не е самата фирма като юридическо лице, а е наименованието само и единствено. Наименованието, с което търговецът ще упражнява своята дейност. Като за съответните дружества има изисквания и към наименованието на същите, както уточнихме, наличен търговец задължително съдържа собственото и бащиното или фамилното име на собственика на наличен търговец. Така че това е ограничение. Така че такса 50 лева, която се заплаща за запазване на фирма, всъщност има предвид запазване на името на фирмата. Така наречената идентичност, за да не може друг да оперира с вашата фирма, с вашия наличен търговец. Така, решението уточняваме, че към момента регистрациите се извършват в окръжните съдилища, по седалище и адрес на управление, независимо дали е наличен търговец или някое търговско дружество, от фирмено отделение към съответния окръжен съд. От 1 януари 2008 година това ще се извърши от съответните териториални звена на агенцията по вписванията. Нали? Това го уточнявам. Сега бих искал накратко да се спра за следващите форми вече на търговските дружества. Именно да започна с тези, които лично от моята практика и наблюдения изключително рядко намират приложение в практиката. За да можем да отделим повече внимание на тези, които намират пък широко приложение. Това са така нареченото събирателно дружество или съкращение СД, което е задължително към поставяне на името, за да се знае, че говорим за събирателни дружества. И така нареченото командитно дружество, което е с значение КД. Така тези инициали, поставени зад съответното име на фирмата, на търговското дружество всъщност, означава правната форма на същото. Тоест, вие винаги, когато видите зад нещо, например, Генков СД, означава, че аз съм регистрирал автоматично събирателно дружество. Тоест, вие не трябва да се чудите какво всъщност означава това и вие знаете правната форма на дружеството, както и КД отзад. Събирателното дружество и командитното дружество до някъде си препокриват. Не случайно в Търговския закон това е, ако някой от вас го е чел, му е направило впечатление така подробно и си спомня точно тези пасажи, че още в самото начало, когато почва да се коментира правната форма на командита, така му казваме ние, нали, командитното дружество, препраща към всички условия и разпоредби на събирателното дружество, тъй като има голяма част препокриване, независимо от различията. Така, при събирателното дружество две или повече лица, говорим за две или повече лица, които по занятие са се събрали да извършват обща дейност. Регистрират така нареченото събирателно дружество. Събирателното дружество най-важният документ за учредяването на същия е така наречения договор за учредяване на събирателно дружество, като специфичното при него, тъй като ще видим след малко, че при ООД и акционерните дружества АД не е задължително, но при събирателните и командитните дружества трябва да имате предвид, че договорът винаги е с нотариална заверка на подписите на учредителите. И тъй като говорим за така наречените лица, не прави закона отъждествяване, нито коментира физически или юридически лица, от тук изхожда веднага, нали, положението, че могат учредители да бъдат на събирателно дружество и други юридически лица. Тоест, за разлика от едноличен търговец, където регистратор може да направи само физическо лице, в случая събирателните дружества могат да бъдат учредени и от юридически лица. Към заявлението, разбира се, се прилагат отново, заявлението пак подчертаваме по образец, се прилага дружествения договор на събирателното дружество, договор за учредяване с нотариално заверените подписи, задължително във всички случаи, касае всички търговски дружества, съгласие с писмен от подписа на представляващия събирателното дружество. Като декларация, задължително тази, която и важи за наличен търговец, че не е осъждан за банкрут, че не е обявен в несъстоятелност, че не е невъзстановен в правата си несъстоятелност,
И по този начин, с заявлението на лице тези документи, след заплащане, разбира се, и на държавните такси, както и таксите по обнародване, вие може да извършите регистрация на събирателното дружество. Лично за мен тази форма събирателно дружество е изключително неприемлива и пак ще ви кажа защо. До някъде тя наподобява едноличните търговци по отношение на отговорността. При събирателното дружество учредителите са отговорни солидарно и неограничено заедно с дружеството, което ще рече отново същия така казус. Ако във вашата търговска дейност, всеки от вас, който ще регистрира такова събирателно дружество, се превърне в един момент длъжник на някое друго юридическо или физическо лице, т.е. задължи по някаква търговска сделка, това означава, че ако кредитора иска да си вземе парите, най-общо казано, от вашето събирателно дружество и не може да ги събере от събирателното дружество, има право да насочи по закон цялото си вземане спрямо съдружниците, т.е. спрямо вас, които сте учредители на това събирателно дружество. Т.е. вие сте солидарно неограничено отговорни. Ограничителната клауза, разбира се, е тук, че първо иска трябва да бъде предявен срещу дружеството и ако дружеството няма актив, т.е. недвижими имоти, движими вещи, някакви активи, които могат да бъдат продадени, независимо дали е труд на интелектуална собственост, дори като някаква непарична вноска и така нататък, банкови сметки, няма автомобили, физическите лица ще бъдат потърпевши от цялата тази, така да се каже, неприятна история за събирателното дружество. Ето защо събирателното дружество за мен лично също не е удачен вариант. В моята практика съм имал съдебни спорове с противници, които са били длъжници на мои клиенти, които не искам да ви казвам какво се е случило. Така или иначе всичките физически лица са били подложени на съдебни производства, когато имаме основания по закон, когато задълженията на 5000 лева може да се поискват от съответните органи през съдебен изпълнител или установено за задължение на 5000 лева запор на паспортите, забрани за напускане на страната. И изключително твърде много неприятности може да доведе регистрирането едно събирателно дружество, така че тази форма лично за мен също не е удачна. Командитното дружество отново представлява сдружение на две и повече лица, които по договор се сдружават съвместните усилия да извършат определена търговска дейност. Само че разликата, основната поне за мен разлика между командитното дружество и събирателното такова е, че в командитното дружество едната част от съдружниците са неограничено отговорни, а другата са ограничено отговорни до размера на вноската, която са направили. Какво ще рече това? Това означава, че в командитното дружество може да има съдружници, които се регистрират само с определена вноска в размер, да речем, на 500 лева. Утре, в утрешния ден става проблем с същото командитно дружество. Те са отговорни само до размера на 500 лева, който представлява тяхната дяла вноска в дружеството. Докато неограничено отговорен съдружник, вече знаете, дължи абсолютно солидарно и неограничено отговорно заедно с командита. Но, пък от друга страна, за да бъде такава отговорността различна, разбира се, командитното дружество носи името на някои или на повече от неограничено отговорните съдружници. Те имат право да го управляват това дружество, но отговорността от това управление, от включването на всички сделки си най-вече върху тях. При събирателното дружество всички съдружници, ако не е предвидено нещо различно, разбира се, в техния договор, с който те учредяват дружеството, могат да го управляват. Ако не е предвидено, че само един, двама или трима могат да го управляват това дружество, това означава, че всички от тях могат да го управляват както намерят за добре, разбира се, като се носят последствието от това. Общо взето това не се случва, винаги има управителни органи, т.е. на някой се гласува доверие, който да носи цялата отговорност, разбира се, от подписването на всякакви видове сделки, договори и каквото щете още, свързано с търговската дейност на дружеството. И сега да преминем към най-често срещаната форма, специално за развитието на малък и среден бизнес.
нали, поне в България, това е регистрацията на така нареченото дружество с ограничена отговорност или както повечето може да го знаят като ООД. Разликата между ООД и ЕООД е само една единствена, че ЕООД, когато видите такъв инициал след името на дружеството, е регистрирано само от едно лице. Тоест, собственика на това еднолично дружество с ограничена отговорност е едно лице. Правим уточнение, че за лице Търговския закон под тази дефиниция разбира или друго юридическо лице, или друго физическо лице. Тоест няма ограничения юридически лица да регистрират други юридически лица, които да притежават съответна част от капитала или дори 100% от капитала. Няма такова ограничение по Търговския закон. Така че в случая, когато се регистрират и събирателни дружества, и командитни дружества, и ООД, и акционерни дружества, когато някой от собствениците, така наречените учредители е юридическо лице, към заявлението, което е по образец, както уточнихме, към съответния дружествен договор или учредителен акт, към съответния спесимен от подпис, декларациите и протокол от общото събрание на съдружниците, се прилага и документи, удостоверяващи, че това дружество, което притежава съответните дялове или акции, е регистрирано надлежно. Тоест, това са копия от актуални състояния, заедно с така наречени учредителен акт или дружествен договор на съответното дружество, с една единствена цел. Да се види кой управлява това дружество, как се вземат съответните решения, с какъв форум, какво мнозинство, по какъв ред се вземат всички тези решения, за да може съдията, който ще извърши вписването от 1 януари, нали, уточнихме, че това е длъжностно лице по вписванията, да прецени дали са на лице всички законови предпоставки да се регистрира съответното дружество. А именно, че фирмата, която ще притежава акциите или дяловете в съответното юридическо лице, подлежащо в съответния момент на регистрация, е съществуваща, т.е. че тя не е в несъстоятелност, тя не е в ликвидация, тя е реална. Да се види от приложените документи дали тази фирма е взела правилно решение. Т.е. органът, който е подписал документите, да е взел решение по надлежния законов ред. В противен случай съдята по вписване, както в случая след това ще бъде вече длъжностното лице по вписването, може да ви откаже вписване. Това вписване подлежи на обжалване, разбира се, тъй като той може да откаже неправомерно вписване в 7-дневен срок. Имайте предвид, срокът тук е императивен. В 7 дни след като получите съобщението за отказа за регистрация, вие имате право да обжалвате. След изтичането на този срок, вие губите това право и не може да обжалвате решението на органа. Така че ООД-то, по-известно като, т.е. дружеството с ограничена отговорност, по-известно като ООД, е така нареченото капиталово дружество с ограничена отговорност не случайно, тъй като капитала на това дружество, което е минимално изискуем по закон, към момента е 5000 лева. За да регистрирате такова дружество, вие трябва да имате 5000 лева налични, тъй като те не са абстрактно приложими като документи, а трябва да ги внесете по набирателна сметка на самото дружество, на ООД-то. И след регистрацията, след като извършите регистрацията, си получите съдебното решение, както и по устата регистрацията, може да отидете да си ги стеглите от набирателната сметка. Тоест, тези пари ви трябва до толкова, доколкото вие с тях да извадите удостоверение от съответната банка за регистрацията на това дружество и след като го регистрирате да си ги стеглите. Може да си ги използвате за ваши лични нужди, ако парите са лично ваши, може да си ги върнете, ако сте ги взели назаем, но една от честите практики напоследък, че хората ги описват, по-скоро техните счетоводители, описват този капитал като начален капитал за започване на търговска дейност. Тъй като утре някой, като ви направи ревизия и ви попита, добре, вие как да започнете, откъде докажете произхода на парите, нали, едното от нещата, което хората използвате, ние започнете с сутерминен капитал, който е в размер на 5000 лева. Минимален. Нали, нямате, може да го направите капитал и 500 000 и 5 милиона. Няма никакво ограничение. Така, регистрацията на ООД-то, двама съдружници трябва да има минимум, за разлика от ООД-то, където винаги е само един учредител. И затова съответният акт, който се прилага към заявлението в единия случай, когато е ЕООД, се казва учредителен акт, а в другия дружествен договор.
Когато видите наименованието дружествен договор, винаги трябва да имате предвид, че става въпрос за повече от един съдружник. И когато видите учредителен акт, винаги трябва да имате предвид, че става въпрос за едно лице, което е учредител на съответното дружество. Така, следователно, тук възниква въпроса органите на ООД-то, кои са? Това са Общо събрание и управителния орган, така наречения управител или управители. Няма ограничение в едно дружество с ограничена отговорност да има повече от един управител, като собственика или така наречения учредител, може и той да бъде в качеството на управител, може да не бъде, да назначи трети лица. С съответния дружествен договор той дава обаче ограничение. Дали управителят може да подписа всякакви сделки, дали не може, дали трябва да се решение на Общо събрание. Но това е в крайна сметка преценка на всеки един от учредителите на дружеството, т.е. този, който притежава поне мажоритарния пакет за вземане на съответните решения. Управителите на ООД могат да управляват, ако са повече от един, разбира се, могат да управляват по различни начини. Единият начин да управляват само заедно. Това означава, че в съдебното решение по регистрация ще бъде вписано. Дружеството се представлява и управлява от управителите този и този заедно. Тоест, за да управляват лицата само заедно, това означава, че винаги в решението по регистрация това нещо е видно. Това води до предимства и съответно недостатъци. Управляването заедно означава, че за всяка една сделка, за всеки един подпис, независимо какво касае, да внесете 10 лева на банката, 3 лева за нотариус, за пълномощни и така нататък, както и за големи сделки. Разбира се, във всички случаи какво ще ви трябва? Подписите на двамата управители. Единият, ако липсва, няма сделка. Тоест не може да бъде извършено никакво действие от страна на дружеството. Единственото, разбира се, е, че ако един управител в чужбина, възниква веднага въпрос, ами ако един го няма. Няма проблем, преди това да даде нотариално заверено пълномощно на трето лице, който да се подпише от него име, или да даде на другия управител, той да подпише съответната сделка. Но масовата практика, поне така от нашите наблюдения, е, че дружествата, когато имат повече от един управител за ООД-та специално говорим, се управляват от заедно и по-отделно. Тоест това означава обаче, че всеки един от управителите във всеки един момент може да подпише самостоятелно всеки един договор. И ако той няма ограничителна клауза, тъй като ние поставяме лично в някои търговски дружества, в случая говорим за ООД-та, поставяме ограничителни клаузи за наши клиенти. Ако той се притеснява, че управителят може да го излъже, че управителят може нещо да не направи или може да навреди умишлено на дружеството, дори неумишлено, правим ограничения, които клиента пожелава да бъдат. Да речем, че управителят няма право без решение на Общо събрание или без еднолично решение на собственика да сключва каквито да било сделки, касаещи или да подписва договори над 1000 лева. Това означава, че ако този управител или управители подпишат какъвто ще е договор, какъвто и да е документ, който задължава или по някакъв начин касае дружеството и има материално изражение за стойност над 1000 лева, без решение да дали, че собственик съответно на Общо събрание на съдружниците, той не може да го подпише. Тоест, сделката няма да се тълкува като извършена такава от името на дружеството. Но, разбира се, закона винаги дава нюанси. Какво остава обаче, ако въпреки това управителя е сключил такава сделка? Има два варианта, разбира се. Ако съдружниците или съответно учредителя, ако едно лице прецени, че сделката е изгодна за него, той може да я потвърди. И тогава сделката си приема, че е валидна. Изключено от името сметка на дружеството и съответно дружеството носи отговорност. Ако обаче в определен срок той не заяви, т.е. не потвърди, че сделката е изключена и той приема тази сделка независимо от липсата на решение, тази сделка не се счита за сключена от името на дружеството. Като капитал на дружеството, минимално определение е 5000 лева, това обаче не означава, че вие можете да слагате и да регистрирате това дружество само с пари. Нали, с парични средства. Има така наречените непарични вноски, т.е. няма забрана по закон, даже точно обратното. Изключително срещано го така способ за регистрация, да се регистрира дружество и с непарични вноски. Непарична вноска е едно много обширно понятие и е много често използвано, когато някой иска да направи голям капитал на дружеството, за да покаже себе си пред света. Така да се каже, нали, че е сериозна фирма, че ето виждате ли, аз съм отговорен от 5000 лева до 5 милиона, но ги няма парите, защото тези пари той трябва да ги има свободни, да ги извади тези 5 милиона, примерно, да ги вкара в съответната сметка и да чака няколко дни, докато му се регистрира дружеството.
повечето хора не разполагат, дори да разполагат, не ги дават за тези неща. И ако имат някакви собствени имоти, някакви вещи, някакви... Напоследък много модерно да се портира ноу-хау. Изключително сложно и за мен много странен така субект регистрирането на ноу-хау. Тъй като не знам дали знаете, може би не, аз сега ще ви обясня накратко, регистрирането на парична вноска, за да бъде валидно и с него да се регистрира съответен капитал на дружество, минава през съответна процедура на съда, т.е. през съдебно дело, с участието на прокурор, експертиза от 3 вещи лица, които оценяват стойността на тази непарична вноска. И е много интересно как се оценява от 3 вещи лица, колко струва едно ноу-хау на някои от съдружниците. Аз съм изобретил, ето сега тук, например, какво съм изобретил? Изобретил съм за винарската промишленост един пакет, нали, за минералните води. Изобретил съм една изключително страхотна бутилка, която е със специална капачка, която съм е патентовал, нали, и само аз мога да я ползвам. Кой може да каже обаче колко струва този продукт като изобретение? Каква е стойността на тази непарична вноска, т.е. защото аз участвам с това? Може да бъде и много, да ви кажа, може да бъде и малко. Има случаи дори в България, които ноу-хау и продукти на авторското право се оценяват в милиони. В милиони. А това, което получават, 10 листа хартия. Нали, оценено за няколко милиона. И дружеството е изключително силно, казва се добре на пазара. И после, не дай си Боже, като стане нещо, се оказва, че всъщност това ноу-хау не се е реализирало, не струва нищо и започне такива странни неща да се случват. За кредиторите, разбира се. За тези, които имат да вземат пари от дружеството. И все пак не забравяме, че дружеството е отговорно, както уточнихме, това се казва и по този начин. Дружеството с ограничена отговорност е отговорно само до размера на капитала, за който е регистрирано. Ако е 5000 лева, дружеството отговаря до 5000 лева. Искам обаче да стане ясно на всички, че това не означава регистрираме на дружеството 5000 лева и почваме да правим 100 000 простоти с него. Нали, ние не отговаряме за 1 милион, сключваме договори, сделки и взимаме от хората пари и ще отговаряме до 5000 лева. Вярно е, така е. Обаче има тук един друг закон, който влиза в... така се намесва, така грубо казано. Нали е закона, така наречения наказателен кодекс. Всички действия, които вие ще извършите като физически лица, т.е. управителя, който ще подпише този договор, може да бъде съден за извършено престъпление, за това, че той е водил дори най-елементарно, че е водил недобросъвестни преговори. Той е с цел да ме измами. Вие сте дошъл при мен, знаете, че няма да изпълните това, което сте договорили с мен, обаче какво става? Аз, като най-така големия лаик, съм ви дал парите, сключваме договор, тръгваме на сделката, вие покривате, обикновено какво правят? Най-често срещаната форма, обявяват дружеството в несъстоятелност. Ама самото дружество се обявява в несъстоятелност. Какво ще направим после кредитора? Нищо. Да ви кажа, несъстоятелността в търговското право се приравнява почти 100%, аз така си го приравнявам винаги с смъртта на човек. Нали? Обяснявам ви го най-елементарно. Аз ви давам ми пари, вие ми подписвате запис на заповед. Няма проблем. За 100 000, 100 000. Каквото кажете, каквото искам аз, това подписвате. И вие умирате в следващия ден. Не дай си Боже. Умирате. Какво става? Как ще взема парите? От кого? Същото е несъстоятелността при търговците. Юридическо лице. Несъстоятелността е страшно. Тоест, дори да имате огромно задължение, дори да имате признат дълг вече. Аз съм имал такива и продължавам да имам такива случаи. Доказано вземане. Отиваме и точно когато в момента предявяваме изпълнителни листи, трябва да покажем на хората, че това не е така. Оттам голямата изненада. Дружеството е в несъстоятелност. Синдика казва, притежава дружеството само един касов апарат и той е използван. Вземането ми за 300 000 лева, примерно, имат още 10 кредитури с по няколко милиона. Как ще се поделим на касови апарат, никой не се сеща. А след несъстоятелността пък няма да си поделим нищо, защото дружеството се заличава и всички вземем се председател. Тоест, както му казваме, ние потълш. И никога не се изкачваш повече. Тъй като за някои фирми, нали, това може да са всички им средства и огромни суми, и което е просто заради една такава сделка непремерена, може да фалират. На следващата стъпка, така, золотето,
и за акционерните дружества. Акционерното дружество е общо взето формата, която използват всички, които искат да покажат за себе си класа. Нали? Акционерното дружество е дружество, което се регистрира от един или повече учредители, но разликата между останалите и акционерното дружество е, че това капитал е разпределен в акции. Окей. За жалост нямаме много време. Капитал е разпределен в акции. По същия начин има учредително събрание, по същия начин се регистрира с подаване на заявление по образец, учредителен акт на акционерното дружество, в което се писат всички права, адреса на управление, предмета на дейност задължително, управителните органи, как се вземат съответните решения на дружеството. И всичко това нещо се подава към момента да уточняваме, нали, пак, че в окръжните съдилища, фирмените отделения от нова година ще бъде така начиния по закон за търговския регистър, агенция по вписванията. Така, регистрацията за ОДФ-та, забравих само да ви кажа, запазването ни към момента се струва 100 лева, ако го запазвате по телефона. Обаче ви взимат още 3 лева. Регистрацията към момента, която се плаща по сметка на съответния окръжен съд, е 122 лева. 30 лева струва обнародването на поканата в Държавен вестник. Да, така е, но не е точно така, защото поканата в Държавен вестник може да ви струва 60 лева. Не знам защо. Уточнено, че ако това, което ще обнародвате покани и всякакви такива неща до 16 лева, извинявайте, 30 лева на 16 лева, двойна такса. Заплаща, защото много се пише. Държавния вестник 16 лева струва толкова. При акционерните дружества по същия начин имаме съдружници, т.е. така начините учредители, които на учредително събрание учредяват дружеството, избира се съответния орган на управление. Да не забравяме, че за разлика от другите дружества, които коментирахме до сега, както и че търговец, тук може да има и двустепенна система на управление, така наречения управител и надзорен съвет. Двустепенна система и едностепенна система, разбира се, така наречения съвет на директорите. Съвет на директорите, който се избира за срок от 5 години, извършва от своя състав изпълнителен директор, т.е. на човек, който ще подписва, така най-общо казано, и ще представлява дружеството пред трети лица. Минималният брой на съвета на директорите трябва да бъде 3 човека, избират се за срок от 5 години. След това подлежат на смяна. Или нов избор, но през нов мандат трябва да минат. Както вече се уточнихме, става въпрос, че акционерното дружество е притежатели на акции. Единственото друго търговско дружество, при нас поне, което притежава акции, е така нареченото командитно дружество с акции. На него няма да се спираме, защото Апахептен въобще е някакъв такъв заспал институт, с който почти не, аз лично 8 години практика не съм правил, нито съм чувал няколко колеги да го правят. Акционерното дружество, минималният закон капитал, да уточним, 50 000 лева. Внася се предварително, разбира се, по набирателна сметка, след което се тегли обратно, както е и при ОДФ. Така, за регистрация обаче на акционерни дружества, които се занимават с банкова или застрахователна дейност, подлежи на друг специфичен закон. Регистрацията е минимално изискуемия капитал 500 000 лева. Пак се подава заявление по същия ред, спесимени от подписите на лицата, които ще представляват дружеството, съответно на изпълнителни директори или на някои от другите изпълнителни членове на съвета на директорите, които могат да бъдат овластени да го изпълняват. Учредителният акт на акционерното дружество, декларации, знаете ли, несъстоятелност, банкрут, прилагат се удостоверението за внесения капитал, разбира се, от банката, прилагат се всички квитанции за държавни такси, които са платени, както и такси за обнародване. И съдията след нова година, нали, длъжностното лице към агенцията по вписване извършва регистрация. Кое е характерното е много различно. Дали това ще стане, аз да изкажа на мое мнение предварително, че това няма да стане това, което е написано точно в закона, защото почти никога не става така. По новия закон ще го видим и аз много тъпна в очакване. Регистрацията, която длъжностното лице трябва да извърши
е в един ден след постъпването на заявлението. Значи днес го подаваме, утре трябва да имаме фирмата, най-общо казвам. Аз да ви кажа честно, не вярвам, че това може да се случи. Тъй като в България има, в България не знам колко има, но в София има над 700 000 фирми. В един съд, Софийски градски съд, има над 700 000 регистрирани търговски дружества. Представете си, че с това интегриране към Европейския съюз, изключително много чужденци регистрират фирми без брой все още. Представете си на 700 000 фирми, че постоянно се случват промени, постоянно се правят някакви смени, допълване, предмети на дейности. Как примерно 20-30 лица, нали, в агенцията по вписване могат да извършат тези регистрации в рамките на един ден? Нямам представа. Но пък имат 7-дневен срок да ви откажат да ви извършат регистрация, т.е. те могат да ви откажат веднага, имате 7-дневен срок да обжалвате пред съда, за да потвърдите, че всъщност аз съм представил всичко, което са ми искали, ето в закон е написано, ама този тук длъжностно лице май не е наясно, или може да не е ясно, но не е догледал. И защо ми е отказал? Да, обаче за вас става проблем, тъй като фирмата на вас ви трябва. Влизате в една дълга съдебна процедура, да обжалвате акта на длъжностното лице, съда ви признава, казва, да, наистина неправомерно направен отказ на това. Знаете ли, кое ще стане, може и след една година. Ами ако на вас спешно ви трябва фирмата, защото имате проект с испанска корпорация, която иска да инвестира в България, какво правим? Ами какво правим? Зарязвате го това веднага и си правите нова. Пускате си с корекцията и се надявате, нали това път всичко да е окей, и да попаднете на човек, който така няма да пропусне нещо несъществено или съществено и ще ви регистрира фирмата. И обикновено така се прави. Една-две и така. Проблемът е, че трябва да имате капитал за всяко дружество. 5000, защото другото как ще го изтеглите после, никой не знае. Отказваме се, после пак банката не ви ги връща парите и общо става големи проблеми. Така че за регистрацията на всички да уточним накрая, за да останат време за въпроси, ако имате такива. За регистрацията на търговските дружества винаги се започва с заявление, който е по образец. Винаги има съответния учредителен акт или съответно дружествен договор, с който се учредява това дружество. В този учредителен акт са всичките основни неща, които касаят избора, управители, проценти, форми, свикване на общи събрания, назначаване, освобождаване на управители и всичко, което ви касае търговската дейност на съответното дружество, което ще учредите, е в този учредителен акт или съответно дружествен договор. Или при командитите и събирателното дружество договори с нотариална заверка за учредяване. Независимо как се наричат, обаче съдържанието и същността на всички тези договори е едно и също. Цели да посочи всичките основни параметри за управлението, за взимането на мнозинство, с една дума за функционирането. Следващия документ, това винаги е спесимен от подписа на представляващия или с представляващите дружество, което е задължително с нотариална заверка. Декларации по член 142 към момента на Търговския закон за банкрутите и така нататък. Протокол, задължително протокол от общото събрание на учредителите, независимо от вида на дружеството. А когато е едноличен собственик на това дружество, не се казва протокол, макар че съдържанието е едно и също, се казва еднолично решение. Но по същността си това е със същите клаузи, пак си е протокол. Заплащате си съответните държавни такси и се надяваме да стартирате след това успешно и в бизнеса. Но бих искал накрая така да уточня едно основно понятие. Както и да се опитвате да стартирате бизнеса, да осъществявате тези неща, моят съвет към вас е винаги, когато ще го регистрирате това нещо, да се консултирате с адвокат. Тъй като в крайна сметка на нас това не е бизнеса, ние го работим много години, преди това сме го учили много години. И дори да нямате, как да ви кажа, някои от вас могат да нямат финансови възможности, имат притеснения от консултации и така нататък, приемете, че консултацията, която ще ви вземе един адвокат, винаги ще ви излезе по-евтино, отколкото следващата консултация, когато е станал проблема. Консултация за някой може да ви вземе 20 лева. Не е нищо страшно, 50 лева, 30 лева на фона на това, което ще дадете като такси и след това като бизнес, който искате да започнете. Но ако след това дойдете пак при мен
И аз мисля да съм взел тези пари и кажете, леле, какво стана, тук давайте бързо, че много спешно ми трябва да оправим документите, ясно, че аз ще взема 200 лева. Примерно. А не 20. Тъй като вече вие не сте дошли в началото да ви помогна, което за мен е било лесно, да ви дам дори правен съвет. Аз лично не вземам пари за консултации. А вие адвокат ли сте? Консултации давате. И аз имам такова чувство някак, че съм адвокат, нали, макар че много пъти са ми го задавали този въпрос. Ма вие добре, що не взимате пари? И аз казвам, напротив, не си правете грешно заключение. Аз не взимам малко пари. 20 лева нямам интерес да ви взема. Аз имам интерес да стана адвокат на вашето дружество, да видите, че свърша работа коректно, после ще видите какво става. Тези 20 лева просто ще искате, защо не ви дава тези 20 лева. Но повечето хора, да ви кажа честно, те така се връзват на номера, консултацията безплатно. Страхотен. Тип работи за нас. Винаги трябва да знаете, че адвоката работи за себе си. Но, в крайна сметка, приемете и нещо друго, така, като за край, че ние адвокатите в крайна сметка ще работим в утрешния ден за такива като вас. Защото вие сте икономистите, вие сте хората, които създават бизнеса, тъй като ние адвокатите не създаваме бизнес. Ние само помагаме на този. Помагаме на хората като вас, тъй като вие имате това образование, вие имате тези знания, които може да с които може да изкарвате с търговска дейност пари. А ние пък трябва да ви взимаме част от парите, защото ще станете много богати, така да се каже и в същия момент да ви помагаме. Тоест, ние имаме сметка от добрите клиенти да им върви бизнес, защото повече пари ще изкарваме ние. Ние нямаме сметка клиентите ни да фалират, клиентите ни да се включат в кофти сделки, нали, от които да им заминава бизнес. Тоест, имаме сметка да работим за вас. Така че приемете, отивайки през адвокати. Ще ви трябва да, разбира се, не само адвокати за една фирма. Счетоводителя е другото важно лице, който трябва да го имате предвид. Защото един адвокат, както в нашата среди казваме, адвокати и счетоводителя са като доктора, всичко трябва да му казват. Но пък той, ако пропусне нещо, заради една грешка на адвоката и счетоводител може да приключите с бизнеса. Или с съответната фирма. И може да имате големи проблеми. Така че приемете себе си като хората, които стоят над адвокатите, над счетоводителите, колкото и така кофти да ми звучи сега, като го казвам, да се принизяваме на себе си. Но в крайна сметка ние сме хора, които извършваме така наречената услуга. Вие правите търговията, така най-лаконично казано, ние правим услуги. Тоест ние ви съветваме, ние правим договорите, ние ви казваме кое да подпишете, кое не. Но в крайна сметка подписа върху всеки един документ, който ще положите, отговорността ще бъде само за вас. Ние след това дигаме ръцете и казваме, ами аз ви казах да не го подписате, пък вие го подписате. Нали, отговорността е цяло за вас, както и парите, които ще изкарате. С малък процент за вас. С малък процент за вас. Така, това беше лекцията, съжалявам, че нямахме повече време. Че ние адвокатите се ставаме много така прикасливи и няма респект. 2-3 въпроса, много бързи. Едно въпрос, че тия декларации, които се подават, някой проверява ли ги дали са истинна информацията, която се пише в тях? Или се разчита само на подписа на подаващия? Не ги проверят. Да знаете. Вижте сега. Да уточним цялата информация, която вие подавате в съда. Да. Дали и в случая след много години ще бъде в агенция по вписванията. Вие носите отговорност за истинността и за верността на данните, които сте заявили. Така че никой няма сметка да ви проверява. Защо? Аз съм съдия. Имам 700 000 фирми, са минали през този съд в София. Кой ще тръгне да ви проверя по какъв ред? Тоест няма такава система. Обаче, ако стане проблем и някой тръгне да прави искове срещу дружеството и се окаже в хода на едно съдебно производство или по някакъв друг ред, няма значение по какъв начин ще изскочи информация, която се окаже невярна. Вие вече, който сте я дал, който сте се подписал върху този документ, ще носите наказателна отговорност, като физическо лице. И там вече разправията ще бъде от друго естество. Тоест прокурора
като държавния обвинител, който пази интересите на държавата, адвокати вече отсреща, като там няма компромиси, наказателните адвокати притягат работата, нали? И се молите да ви се размине, тъй като може да не се размине. Аз имам два въпроса. Първият е, доколкото ви разбрах, подава се декларация, според която не сме били в несъстоятелност, да кажем, ние съдружници. Не само. А ако имаме дружество, т.е. ако сме били собственици на дружество, което е фалирало, това означава ли, че същите лица повече никога няма да можат да учредим ново дружество? Това означава. Мале. Ами, нали това е идеята. За това се дава тази декларация и вие декларирате, че не сте обявена в несъстоятелност, не сте обявявана преди това. След това, че не сте осъждана за банкрут, тъй като банкрут е престъпление. След това, че не сте невъзстановена в правата си по несъстоятелност. Нали? И това означава какво? Значи, ние ви... несъстоятелност обявявате. Правите си втора фирма, излъгате още 20 човека, правите втора несъстоятелност и никой не ви държи сметка за това нещо. Това е с тази превенция, че вие втори път не можете, т.е. нямате право да регистрирате това нещо. Другия въпрос е, както господина каза. Никой не ви е проверява тази информация за жалост. Дали няма как да се разбере дали вие декларирате верни данни или неверни. Но отговорността пак уточняваме, че изцяло ваша е наказателна и изключително съществена, което може да доведе до големи последици, тъй като наказателната отговорност съпътствана от една осъдителна присъда може да означава ефективно излежаване в затвор или дори осъдителна условна пак означава осъждане, или може да ви навреди на бизнес, на работа и на всичко останало. Свидетелството за съдимост, когато ви го следят, че ви ще осъждат. Вторият ми въпрос е, чувала съм препоръки да се регистрира фирмата в едно селище, но да не се извършва дейност на този адрес, а да се извършва дейност в друго селище. Защо са предимствата на иллюстрации? Защо според вас сте ги чувала тези неща? Тъй като по този начин нямало да се правят проверки. Даваш ли всякакви други проверки, се правили на адреса, където е регистрирано дружество. Като чуете точно такова нещо от някой, който ви предлага такъв бизнес, дадете да правите бизнес с него. Той вече нещо е замислял. Нали, че някой ще излъже, че някой ще изкори, така да е образно казано, и това ще сте вие по всяка вероятност. Тоест като негов партньор. Не дай си Боже да сте управител на такова дружество, тъй като вие ще подписвате всички документи, отговорността ще носите вие след това. А той всъщност носи ли някаква отговорност или само управителя? Съдружника ли? Да. Съдружника носи отговорност за толкова, доколкото около дружествения му договор е залегнал това право, че управителя няма право да подписва и да сключва сделки, нито договори, нито каквото и да било без решение на общо събрание или на едничия собственик. Това означава, че управителя тогава неговата отговорност става минимална, а съдружника, който е взел решение да сключи упълномощил управителя да го направи, отговорността ще е за него, тъй като решението е изцяло него. Но ако управителя е взел подписа си и се е подписал по договор без да е имал необходимото изискуемо, т.е. ограничение, ще носи отговорността за това, че се е подписал. Говорим само, извинявайте да направим на уточнение, което не става въпрос за колективни органи на управление. Както е при акционерното дружество, съвета на директорите, минимум 3 члена, нали, всички решения се взимат на събрание на съвета на директорите от тримата, при съответния кворум, разбира се, и се оправомощава изпълнителният директор да подпише. Но отговорността се носи от целия изпълнителен орган, тъй като той взема решение. Как стоят нещата с приемане на история, например от ЕТЕ, ООД да приеме историята на ЕТЕ? Възможно ли е? Защото съм чувал, че е възможно. Възможно. И как става статута на новата фирма и на старата затваря се или съществуват тези? Чудо. Има два различни варианта. Може да остане да съществува само без предприятието му, т.е. изпазва се от съдържание и има възможност с прекратяване да се скупи величи търговци. Така държа да отбележа тогава един много важен въпрос, т.е. много съществен въпрос е това, че в търговския закон са предвидени така наречените преобразуване на дружества. Правим ограничение. Само и единствено от всички търговски дружества, които споменахме, едноличен търговец не се преобразува. Тоест, не подлежи на преобразуване. Той може да си изкупува. Редът, по който се изкупува само един, член 15
алинея 1 от Търговския закон. Тоест, за да купите едноличен търговец, нали, може да го изкупите само единствено като предприятие, като търговско предприятие, с нотариална заверка на подписите, договор пред нотариус, с който вие си прехвърляте предприятието за едноличен търговец. Но не може да го преобразувате. Тоест, за да купи едно, примерно, както доколкото разбрах въпроса, да речем ООД, да купи едноличен търговец. Нали така? За да купи едноличен търговец, той трябва да има първо регистрирано ООД. Не може с покупката на едноличен търговец да регистрирате това ООД. Тоест, търговското дружество трябва да бъде регистрирано преди това. След това трябва да има решение на неговия орган, който има право да взема решение, да купи този едноличен търговец. Договор с нотариална заверка на подписите, заявление на управители, тогава едноличен търговец се изкупува и се прекратява. Правният мир прекратява своето съществуване. Това много хора го правят като способ точно да избегнат тази неограничена отговорност. Същия човек се прави ООД и се изкупува едноличен търговец. Но това се прави, да ви кажа, единствено най-често срещания вариант е, когато вие на едноличен търговец имате, да речем, лицензионен договор. Имате някакъв специален договор, който много трудно се вади за вас. Разбирате ли? Да речем, занимавате се с транспортна дейност и ви трябва лицензиране, т.е. лиценз от Министерството на транспорта, така наречените семтове. Ами, знаете ли какъв е проблема, че след това въобще да не може да вземете семт? И едновременно, за да си решите проблема с едноличен търговец, т.е. да избегнете тази неограничена отговорност и в същия момент да си запазите лиценза, нали, съответните разрешителни, изкупувате едноличен търговец и тези разрешителни автоматично правата им се прехвърлят върху ООД-то. В противен случай, ако нямате такива нужди, не ви трябва да го изкупувате, в крайна сметка, защото вие купувате като права и задължения. Нали? Знаете какво означава това? Едноличен търговец може да има и дългове, които вие не подозирате към момента на покупката, които ще излезнат в бъдеще и това нещо може да ви доведе до края на бизнеса. Ако не е вашия едноличен търговец, разбира се. В противен случай, по-добрият вариант, по-лесния, изключително ефтиния вариант е да си го прекратите. Прекратявайте, но само заявление става. И едно уведомление до агенция по приходите. То е бланка, пише така, уведомление с няколко квадратчета са посочени. Прекратяване, ликвидация, сливане, вливане, разделяне, нали? Вие си заграждате с хикчето прекратяване, подавате едно заявление, че желаете да прекратите едноличен търговец, т.е. това заявление го предлагате към другото, което отива в фирмената регистрация и едноличен търговец се прекратява. По желание на данъчните, разбира се, дали ще ви правят ревизия. Към момента е по желание горе-долу, защото не могат да се могат като екип. И последен въпрос, Коля. Моля? Същите са два въпроса. Първият е, възможно ли е чуждо лице, което няма постоянно пребиваване на територията на Република България, да използва името на лице, което има постоянно пребиваване на територията на Република България, за да регистрира едноличен търговец. Вторият въпрос е, не знам дали работите точно в тази сфера на правото, в този дял, тъй като давате пример там. И ви попитам, казахте за запор на паспортите. При положение, че България вече е членка на Европейския съюз, това е една от основните събития, това не противоречи на клаузите на Европейския съюз, които България е приела и се задържа да спазва. Да уточним, че България каквото е приела и което е действително в момента са различни неща. За да синхронизираме европейското законодателство с българското, ние трябва да приемем всички директиви. Това са десетки хиляди страници. Трябва да ги преведем на български език, трябва да се обнародват в държавен вестник и трябва да се обнародват в юридическия вестник на Европейския съюз. Това към момента няма да се случи. Още много време, така че към момента не противоречи. Примерно ще ви дам пример. Агенция за държавни вземания, когато имате задължения от данъци, от такси, задължения по някакъв ред, който е държавно вземане. И агенцията веднага първото нещо, което прави, ви пускате едно съобщение и ви налагат забрана да напускате страната. Държавата го прави. Какво остава пък за фирми, частни лица, по тяхно искане, съдия изпълнители да правят такива запитвания, така че това е абсолютно законна процедура и абсолютно без никакъв проблем работи, между другото, за хора, които обичат да пътуват, когато тръгнат да напускат границите и го заключат и заедно в едно буче с циганите го върнат обратно и предстои един ден, много бързо решава да плаща, тъй като няма начин в противен случай.
По отношение на първия въпрос, който беше да се върнем за дали може чуждестранно юридическо лице без да ползва, т.е. без постоянно пребиваване да ползва друго име. Ами не може, защото, както уточнихме в самото начало, само дееспособно физическо лице с местожителство на територията на Република България може да притежава едноличен търговец. Дееспособно лице, на всичко отгоре с местожителство. За чуждия гражданин е въведено също едно ограничение. Да има постоянно пребиваване в страната. Аз не мога да ви използвам вас, защото ако беше толкова лесно, и аз ще ви покажа така. Ще ви използвам вас и вие, ако се вържете, ще вършите всъщност работата за мен, но вие ще носите цялата отговорност. Няма чужденец, който за България точно да се види някой да го използва като личен търговец. Тоест, вие официално не можете да го използвате. Разбирате? Може да го ползва лицето. Нищо, че може да върши, вие да сте му дал парите, да осъществява съответната търговска дейност, да печели и да ви дава на вас печалбата. Нали, това всичко е в рамките на извън закона. Тоест, не е легално, тъй като по този начин се укриват финансирания, укриват се доходи, в един момент парите отиват на друго място и в крайна сметка вие носите цялата отговорност. И по принцип вече хората, напоследък много хора, така да се каже, изгоряха и едноличните търговци, специално за мен, вече вървят към западане, въобще като правим институт. Така че няма как да се осъществи. Благодаря на господин Генков за тази прекрасна лекция. Следва история